25 години. Живеехме в Южна Африка и в един момент решихме, че нещо трябва в България да направим, което да бъде интересно и необятно. И то е свързано с земята, свързано е с природата и така се случи, че купихме това голямо парче земя и засадихме лешници. Така стана, като сън. За мен днес лешника е живот. Като идвам тук и като го гледам и му се радвам. От първия ден, в който почнахме да обработваме земята, докато дърветата добият този вид, са били само трудности. Единственото нещо, което е важно, да има една непремерена отдаденост. Продуктите, които ние произвеждаме с нашите лешници, под марката Лавнати, без захар, с голяма любов ги даваме на нашите деца и с гордост ги предлагаме на нашите клиенти.